Здравейте хора, аз съм Зипи Фулсодир 40, днес играем Minecraft на синглплеер. Ще показвам редстоун системи. И т.е. главната система, която ще показвам в това видео е огнефърлачка. Ще ви трябва някакво производно блокче, редстоун, репитери, бутонче, диспенсър, кофа слава, фенсгейт и стиги пистън. И нека да започваме. Правим ето така. Добре, това блокче по средата не трябва да го запълвате. Слагаме и от двете страни блокчета. На едното слагаме, т.е. отзад слагаме диспенсъра. Слагаме кофа слава и бързо слагаме и фенсгейт. А може и обратно. Първо фенсгейта и после да сложите лавата. Значи не е по-лесно фенсгейт първо. После отивате отзад и слагате две блокчета тук и тук. Тук слагаме редстоун и към един репитър така и един сочиш към диспенсъра. И тук отново редстоун. Следващата стъпка е ето така. Слагаме едно блокче тук и диспенсър, който сочи на там. Диспенсър. Определено това е диспенсър, да знаете. Репитър. Тук слагаме пред него стиги пистън и блокче. После тук слагаме още едно блокче и още един репитър, който сочи на там. После правим ето така. Така. И тук слагаме един репитър, който сочи на там. Така ли беше? Да, така беше. Нямам се. После ще го видя, ако грешки има. Говорка Тиода. Слагаме блокче. Вярвам, че трябваше да шифта. И тук слагаме още един стиги пистън. Ето така. Да сочи към това блокче. Ето така. Перфектно. Взимаме редстоун и слагаме тук. И мисля, че е готова. Само трябва да сложим бутончето, което всъщност се пада точно тук. Пянката. Ето така. И сега правим... Трябваше да го зареда с стрели всъщност. Взимаме стрелички, слагаме ги вътре в диспенсъра и цъкаме бутончето. И както видите, започва да стреля, докато натиснете отново бутончето. Странно. Нещо съм повредил. Добре, не мисля, че съм повредил нищо. Нека пак да помня. Хоп. Да, това е само заради хвързването всъщност. Иначе по принцип изстреля точно така. Можете да си сложите такова на вашето царство, т.е. на вашия замък. И когато видите моб, който идва към замъкът ви и е опасен, и вие не можете да го убиете, ама стига вие може да убиете всичко. Сигурен съм в това. Вие сте против. Но разбира се, ако са кефите на изтръвачката, взимате колкото можете повече стрели, пъхте ги вътре и започвате да стреляте по неговата глава. Окей, следващата машина ще бъде отново изтръвачка на стрели, само че този път не огнени. Така, отново ще ви трябва блокче, защото няма машина, която да ми се състои с блокче. Поне аз така мисля. И правим ето така. Две блокчета тук, слагаме две тук, махни се, слагаме тук. Взимаме редстоун и редстоун факлички. Слагаме редстоунчето ето тук и една факла тук. После до факлата слагаме... Кога страна слагаме от тая? Мисля. Да. Слагаме ето така редстоун. И тук още две блокчета. Така и така.
Тук слагаме също редстоун и тук отново редстоун факличка. Изкупим пак две блокчета, не ми трябва. Слагаме редстоун и отново една факла. И виждате какво става. Става нещо! Да, после правим ето така. Слагаме блокче тук. Нали, ето тук. Това блокче. И го слагам още едно тук. Още едно тук. Взимаме диспенсърче. Аз много яко си прекрих всъщност редстоун факличката. Не знам дали ще ми трябва. Защото цъкнах. Добре. Помислях, че съм шифнал. Слагаме диспенсъра тук и ето така и после ето така. Остава само да сложим една ръчка. Ето тук. Да. Взимаме много стрели. Тоест трък. Запълваме целият дропър, диспенсър всъщност. И правим. Дърбим ръчката. Искам да пробвам. Хоп. Опс, сори! Вече не е сори! Заби. Много качествено заби. Сега ще си щупа машината. Сигурен съм. Той се телепортира, да. Миличкия. Добре, не е зле да си изключи килаурата. Но сега тук да виж, че от кой ще бягаш. Я от тука. Ти си моя тествач на хубавата ми машина. Стой сега тука. Ще пукам със стрели. Я от тука. Пием това. Идвай. Искам да седи във въздуха. Взима по-густо. Скоро няма го убия. Дай, мъжара! Дай! Ще оцелеш! Това го заболя според мен. Добре, моя човек. Тук сега да виж какво ще гледаш. Умря от машината. Да знаете, тя струва много хубаво. Един съвет, никога не заставите пред нея докато стреля. И добре хора, надявам се, че това видео ви е харесало и е помогнало на вас. Ако е така, дигнете палчето нагоре, сабскрайбнете се и пишете коментари. И чао!